Ето скрито ръководство как да разпознаете манипулацията, преди тя да ви контролира. Нека разгледаме 4 често срещани тактики, които манипулаторите използват и които може дори да не разпознавате. Първо, газлайтинг. Това е когато някой ви кара да се съмнявате в собствената си реалност, като изкривява факти или направо лъже, карайки ви да се съмнявате в паметта и възприятието си. Това е фино, но изключително разрушително. След това има любовно бомбардиране. Това е когато някой ви залива с прекалено внимание, ласкателства или подаръци в началото, за да създаде чувство на задължение. Първоначално се чувства добре, но това е тактика за по-късно контролиране. Третата тактика е вменяване на вина. Това е когато някой ви кара да се чувствате виновни или отговорни за техните емоции или действия. Те изкривяват ситуации, за да ви накарат да се чувствате задължени, дори когато не сте. И накрая – триангулация. Това е когато някой вкарва трети човек в конфликт или разговор, за да създаде ревност, съперничество или съмнение. Това е начин да ви разделят и завладеят, като ви държат извън баланс и по-лесни за контролиране. Как да се защитите? Първата стъпка е осъзнаването. Сега, когато знаете тези тактики, можете да ги разпознаете, когато се случват. Не позволявайте тези манипулации да останат незабелязани. Поставете ясни граници и стойте твърдо в своята истина. Запомнете, вашата реалност е валидна и заслужавате да бъдете третирани с уважение. Ако това ви беше полезно, последвайте ме за още съвети как да разпознавате манипулацията и да си върнете контрола над живота си. Вие сте по-силни, отколкото си мислите.